Българската социалистическа партия организира Ден на гнева на 1 май. Както се пее в интернационала, на крак о пари презрени, на крак о роби на труда. С цялото уважение към така наречената политическа класа, кой от всичките, които държаха речи на 1 май, е роб на труда? За потиснати и унижени няма какво да се говори. Ето Руменов Чаров, оратор, гневен социалист. Срещу какво е гневен? Кара Ауди за 200 000 лева. Само кучето му изяжда храна за толкова пари, сколкото двама пенсионери ще изкарат поне два месеца. Или Корнелия Нинова, млада и хубава жена, приватизаторка на Техноимпекс, изпълнителен директор на Булгар Табак на 28 години, назначена за директор на голямо държавно предприятие собственичка на акции за десетки хиляди левове и на какво ли не още. Какъв роб на труда е Сергей Станишев, чието първо работно място беше министър-председател на Република България, и изобщо цялата първомайска трибунка наред. Не е работата в това, че всичките водачи са богати. Навсякъде богатите управляват, така е нареден светът. А че са станали богати от политиката, че като са станали богати са забравили за тези отдолу, за тези, които им маха с червените знамена и в крайна сметка с гласовете си са ги пратили там, където са. Забравили са, че основното им задължение е да направят така, че и тези, които ги избират, да имат възможност да живеят човешки. И достойно. Живеят в измисления си свят, където да оставиш 100 лева в кафето на хотела срещу народното събрание е нещо обичайно, всеки дневно, докато в същото време горе-долу, толкова е пенсията на половин милион българи. Даже не и забравили, може никога да не са го знаели. И на 1 май се събират, пеят бунтовни песни и се гневят срещу кого?